Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед Инфо. Аз съм Владимир Трифонов и ще имам удоволствието да разговарям с нашия гост, доцент Валентин Вацев. Здравейте, господин Вацев! Здравейте! И така, ние сме в навечерието на грандиозни геополитически трансформации. Медийният поток показва, че се случват събития, които сякаш отдавна не се бяха случвали, а именно за пръв път от, да го кажем, 35 години насам се очертава една алтернатива на съществуващия световен ред, който мнозина, особено у нас, дълго време смятаха, а пък и някои продължават да смятат за абсолютно безалтернативен. Разбира се, имам предвид преди всичко опитът на много държави, не само от глобалния юг, но преди всичко от глобалния юг, да се консолидират, да се взаимодействат без веригите на обремененията и зависимостите, а именно платформата БРИКС, която набира скорост, набира популярност и вече виждаме, че проявяват към нея огромен интерес дори държави, които членуват в други обединения и дори в военни блокове. От тук ми се ще и да започнем това. Какво е бъдещето на държавите, които нямат шанс да станат център на сила в бъдещия свят, но търсят своето място под слънцето, търсят как да подобрят своите условия, как да се позиционират по-добре в глобалния баланс? Според мен винаги е имало държави, които са мечтаяли за многополярност, за многовекторност. Аз се спомням за социалистическа Югославия, която вече е в историята, под ръководството на Тито. Югославия официално беше социалистическа страна, но тя успяваше по някакъв свой начин да поддържа отношения с Съединените щати, с Великобритания и с Европа като цяло. Югославия може би не е добър пример, защото тя в момента вече я няма. Но тук става дума за не просто за желанието. Аз съм сигурен, че много държавни ръководители биха искали да могат да бъдат мултиполярни и многовекторни. Става дума за възможността, за обективната историческа възможност това да стане. Съвсем доскоро държавите, които правиха многополярна политика, бяха изключения и бяха пример за различни неща. Но многополярността всъщност беше исторически някак непосилна за повечето държави, тъй като света беше блоково разделен. Имаше два лагера, два военни и културни исторически лагери. Имаше движение на неприсъединените държави, но това беше по-скоро, както казва един български политически класик, пунтамар. В наше време има един централен исторически факт, който е толкова непоклатим и толкова императивен, че дори да не му обръщаме внимание, той действа. Просто глобализацията стигна до своя естествен, исторически, органичен край. Съвсем в съгласие с един мой авторитет, Платон се казва, който казва, че когато вътре в предмета се доведе една тенденция в него до нейния предел, предмета се превръща в своята противоположност. Пред очите ни глобализацията се превърна в многополярен свят. Аз наброявам сега, макар че това е тема за дискусия, разбира се, това не е решен въпрос. Аз за научно удобство откривам 5 блока, които се появиха от разпада на еднополярния свят. Еднополярният свят, това е глобализирания свят, но него вече го няма. Това са Съединените щати или по-добре да кажем Обединения Запад. Или най-точно ще бъде да се каже англосаксонския свят с страните, които продължават да се чувстват зависими от англосаксонско влияние. Франция, например. Франция по нищо няма нищо общо с англосаксонския свят, но френската текуща политика поддържа ангажиментите на Велика Франция с англосаксонската комбинация. Другите блокове са Китай, Русия, Турция и Обединения Запад. Тази нова конструкция, тази нова архитектура на света
обективно предполага не само възможност, но историческа необходимост от развитие на многополярни отношения. Тоест, мултивекторността в политиката на малките страни, на зависимите страни, вече е подкрепена. Тя вече не е само желание, не е само готовност, не е само искане, а има обективна възможност за това. Малките страни вече, а ние сме малка страна, малките страни имат една нова степен на свобода. Те могат да избират многополярност, могат да избират многовекторност, могат да избират между двама съюзника. Не са завързани съдбовно за суверена, за сюзерена си. Това, между другото, засяга и България. Много отдавна в България вече е забранено да се мисли и да се говори по тези въпроси. Българският политически елит не позволява тази тематика да се поставя на дневен ред. Но тя обективно съществува и ще трябва да мислим и за това. България, когато сменяше не своята геополитическа ориентация, това не е възможно, но когато сменяше социално-политическия си модел, аз имам предвид 10 ноември, преди колко години вече? 35 години, как тече времето. България тогава имаше един кратък период, може би половин година, когато ние, като функционери на промяната, слагам и себе си там, макар че не съм сигурен дали мога да се гордея с това нещо. Значи, равносметката ми още не е готова. Аз бях един от функционерите на промяната. Разбира се, не на първо място. Бях някъде по-към края на списъка, но съм ангажиран. Ние тогава вярвахме, че е дошла свободата. Свободата да направим каквото искаме, да изберем каквато посока искаме. И имаше, може би илюзорно, но имаше усещането, че сега можем да изберем пътя си. Можехме да застреляме Тодор Живков, както застреляха румънците Чаушеско. Можехме да изберем всякакъв екзотичен път, но предпочетохме пътя на евроатлантическата интеграция, макар че тогава терминологията беше друга. Аз превеждам от тези години до днес. И за да не правим вечер на спомените, аз искам просто да споделя с вас, че България тогава изпусна една възможност. Изпусна една възможност не да стане разногледа, гледайки в разни посоки, а да осъзнае възможността на своите пътища, като няколко пътища по възможни пътища. Това е дълга тема. Няма да ни стигне цялата вечер да го обсъждаме. Значи, без да го развивам, аз ще споделя с вас нещо, което малко хора знаят в България, защото хората се занимават с текущите си задачи, а не ровят близката история. Около Тодор Живков имаше 3 котерии, 3 клики, които воюваха за власт и влияние. За постове, за възможности, за лостове на властта. Едната беше на Луканов, това беше руската групировка. Луканов победи в битката, кой да определи бъдещето на България. Имайте предвид, че руската групировка се бореше не за връзка на България с Русия, а за влизане на България заедно с Русия в НАТО. Просто Лукановата парадигма не беше, както някои сега си го представят, путинистка или прокремълска. Това беше разбирането, че либерализма е дошъл окончателно в Русия, а трябва да дойде и в България. Един руски шпион, направо да го нарека, защото той си беше шпион. Човек на ГРУ. 1997 година ми каза, че Елцин би бил много доволен България да влезе в НАТО. Тъй като тогава Елцин смяташе, че и Русия трябва да влезе в НАТО, че всички трябва да се срещнем в НАТО, като главния полюс на световното развитие. Втората групировка беше на Огнян Дойнов,
Това бяха хора, които вярваха, че България може да намери своето достойно място в Западна Европа. И не в Атлантическия клуб, а в Съюза на индустриалните челни държави, като Западна Германия и като Япония. Кой знае защо. Япония беше пример тогава в групата на Огнян Дойнов. Имаше една трета котерия, която беше много странна и на мен ми струваше време да се ориентирам с нея. Тя беше окултистка. Това бяха хора окултисти. Но това е само идеология. Зад окултизма имаше също геополитически ангажименти. Аз не мога да го докажа сега и вероятно никога няма да мога да го докажа, но моето убеждение още от тогава идва, че това беше групата на проанглийското влияние, на британското влияние в умиращата българска комунистическа партия, която вече беше загубила всичко от комунизма в себе си и се държеше като политически инструмент на червеното дворянство. Тодор Живков нищо не разбираше, естествено. Той живееше в своя свят на възрастен човек, според който все хорошо, прекрасна е маркиза, само дето пари няма достатъчно. Така че историята на българската мултиполярност, на българската многовекторност не е от днес. Тя включва изпуснати възможности, проиграни шансове, незабелязани посоки, включва случайни фактори, които са способни да объркат и най-добрия план, защото случайността винаги обърква нашите гениални планове. България тогава можеше да бъде многовекторна, можеше да запази теоретично, можеше да запази отношения с Русия, макар че с Русия тогава просто не можеше да се общува. Това бяха светите 90-те, в които главният патос на Руската федерация беше грабежа. Да се открадне всичко, което не е добре вързано. С Русия тогава беше опасно да се общува, защото те предлагаха просто далавера, нищо друго. Не геополитически ориентации. Можеше да се ориентираме към Европа, а имаше възможност да се ориентираме и към по-широкия свят. Това беше краткият период, не повече от половин година, на пълната, но неупотребена свобода на България. Дали България нямаше шанс още през 90-те години, например, да погледне към набиращия сила и влияние континент Азия и преди всичко Китай, който още тогава започна да се очертава като една много сериозна икономическа, а съответно и политическа сила? Ако българският политически елит беше способен да чуе шепота на историята и да се огледа с трезви очи, с не кръвясали и не пиянски очи около себе си, те тогава виждаха само Америка. Те можеха да забележат подземните тласъци, можеха да забележат възможностите, които се появяват за многостранно културно, икономическо и политическо и социално развитие. Шансове тогава имаше, те бяха теоретически. Някой ще каже, да, но тогава всичко беше на теория. Не. Тогава също България можеше да участва, но тогава България беше вече България тогава беше заложница на българския проатлантически елит. Тогава се формираха хора от рода на... Аз мразя да използвам персонални примери, но да ви дам само пример. Хора от рода на Гого Лозанов, например. Той е чиста душа, Гого Лозанов, но той е еднополярен човек. За него света има само един полюс и това е Америка. Моите уважения към хубавия човек, но той е пример, а в наше време мога да дам пример Тагарев. Тагарев също моите уважения към добрия човек, но той е еднополярен човек. За него света има един полюс и всичко ще стане както поиска този полюс. Добре, това беше минало. А днес България участва в един съюз, който става все по-странен, все по-невъзможен, все по-абсурден. Имам предвид Европейския съюз, чиято политическа надстройка, там има политически етаж, който вече почти не функционира. Високият елит на Европейския съюз, централното ръководство, брюкселци, както се казва, вече не се ползват с доверието на средните
граждани на европейските страни. Значи средният италянец, французин и германец не вярват на Брюксел. Те гледат на тях като на исторически пречки. Според мен Европа зависи не толкова от отношенията си с Америка, както преди малко говорихте с Кедми. Европа зависи от динамиката на своето собствено гниене. Европа все повече се превръща в абсурдната абстракция на Лев Давидович Троцки, който мечтаеше от Обединена Европа да се получи Съединени Европейски щати. Това е идеята на Троцки, идеята за национален нихилизъм, за забравяне на национална идентичност и особености и национална съдба. Това е идеята за отказ от суверенитет. Да, тогава суверенитета го разбираха малко по-различно от днес. Днес, например, Путин разбира суверенитета не само юридически, но и историко-политически. Но Троцки, например, е вярвал, защото това е почнало преди мен, Троцки е вярвал, че европейските държави могат и трябва да се откажат от своите суверенитети и да направят Съединени Европейски щати. Ние сме свидетели на закъснелите и отчаяни опити да се получат Съединени Европейски щати. Нищо не се получава. Тъй като това не са американски щати, това не е Пенсилвания и Мичиган, които можеш да обединиш в една надщатска конструкция от федерален тип. Това е Европа. Това е мястото с най-старите исторически корени в човешката история. Така. И за това аз просто, прескачайки няколко блока аргументация, тъй като времето върви много бързо, и почва да върви още все по-бързо и по-бързо, може би времето е такова, обективно политически. Аз мисля, че България трябва да се замисли много сериозно за разширяване на своите геополитически контакти. За мен, например, източник на надежда и причина за безкрайен интерес, това е БРИКС. БРИКС, от една страна, не бива да сравняваме нещо, което го има, с нещо, което предстои да го има. БРИКС е идеален план за по-добро бъдеще на човечеството. БРИКС е идеален план за посттоталитарен свят, в който са свободни всички и в който всички живеят със суверенитетите си. Това е великолепна трансисторическа идея, да има множество човешки цивилизации, множество човешки огнища, всяко от които е суверенно. Това е идея на Путин, не само на Путин. Има руска философия, която отговаря за тези неща. Путин, разбира се, е повлиян от двама-трима руски много интересни философи, които в България не са известни. Но така или иначе, БРИКС е едно много интересно, много вълнуващо и много привлекателно бъдеще. И прескачайки също аргументацията, аз просто ще споделя с вас, че истинското бъдеще на България е в тази посока, в посока на БРИКС. Не бива да се напуска Европейския съюз, тъй като там има все още искрица живот. Но ние трябва да се възползваме от възможността да бъдем асоцииран член на Европейския съюз. Това ще ни даде възможност да запазиме технологични и търговски контакти с Европейския съюз, но ще опази нашия суверенитет. Аз просто предлагам да въведем още едно измерение в нашето съзнание. Суверенитета е липсващото измерение в нашето съзнание. БРИКС дава шанс за развитие по суверенен път. А това е другото име на свободата. С една дума, аз вярвам, че мястото на България в БРИКС все някога, не утре. По-скоро аз сега очаквам лют скандал. Някой ще ме заклейми, може би ще има хор от заклеймяващи авторитети по мой адрес. Аз съм свикнал с това. Много пъти се е случило и съм оцелял. Така че не ме е страх. Но мислещата част на българския политически елит, ако е останала такава, ако приемеме, че е останала такава, трябва да обмислят шансовете за предпазливо, осъзнато и умно движение на България към позицията на партньор
на изключително интересния съюз на бъдещето БРИКС. България заслужава това право, тъй като България има история, която непрекъснато свидетелства, че българите са били на равнището на своите исторически възможности. Това, което днес го няма, а във Втората българска държава го е имало. И известно време го е имало и в Третата българска държава. Бъдещето на България в БРИКС, в Съюза, той може да се нарича по друг начин, няма значение, в Съюза на суверенни държави, тъй като днес нямаме суверенитет. Имаме едно ято папагали или един табун маймуни, които крещят от палмите. НАТО, НАТО, НАТО! Отпано човек му се завива свят и престава да се ориентира адекватно в света. Но аз разчитам на нещо друго, че българският елит е към предела, към края на своята историческа валидност. Петата българска държава си отива, т.е. отива си този елит, който днеска ни обяснява, че това е пътя и няма никакъв друг. Ино е не дано, ако се спомняте от перестройката. Това беше лозунга на руския тоталитаризъм. Ино е не дано. Даже цяла книга имаше по този въпрос, че друго няма друго. Следващият елит на България, на шестата българска държава, която не е далече във времето, 4-5 години, може би, ще бъде нужно на днешния български контраелит да заеме отговорни позиции. Да получи властни позиции, да заслужи, да извоюва, измъчено да извоюва властните си позиции в следващата българска държавност, която трябва да бъде по-щастлива и по-свободна. И тогава ще дойде момента на БРИКС. В тази връзка ми се ще да обърна внимание на един любопитен детайл. Днес, по време на своята реч на Валдайския форум, Владимир Путин заяви, че държави, членуващи в НАТО, проявяват много сериозен интерес към БРИКС. И в тази връзка аз моментално се сетих за Унгария, за страната Унгария, за една Турция. Турция, разбира се. И тук възниква въпроса, вероятно, мисля си, че Путин обаче няма предвид само тях. По-скоро начинът, по който той направи това изявление, загатва, че има и други интересуващи се. И в тази връзка ми се ще да разширим малко разговора в тази посока. Факт е, че Европа се сблъсква с сериозни икономически затруднения. Преди няколко дни унгарският премиер Виктор Орбан каза, не бива да забравяме, че това, което икономическите възможности на държавите, които участват в платформата БРИКС, са значително по-големи, отколкото икономическите възможности на Обединения Запад. Така че в тази връзка вие посочихте една възможност, без да престава да бъде част от Европа, България трябва да гледа и към БРИКС, т.е. част от Европейския съюз. В широкия смисъл на думата, ние ще си останем хора с стари европейски корени. Но работата е там, че България трябва да върви по пътя на своята свобода. Тя няма как да се премести на друго място. Няма да отиде в Скандинавия, няма да отиде в Близкия изток. Ние ще бъдем тук и ще вървим по пътя на своята историческа съдба. Работата е там, че БРИКС е зоната на свободата и на развитието. Няма никакъв проблем с военните блокове. Вижте как Турция се е наредила на входа на БРИКС и очаква да ги поканят. А Турция е втората военна сила в НАТО. Турската армия, мисля, че е втората по сила в НАТО. Освен ако Великобритания не ги е изпреварила. Военните съюзи на този етап, а и за напред, няма да пречат. Освен това, забележете, че към Турция трябва да се отнасяме с един нов интерес и с едно ново геополитическо уважение. Турция е страна, която непрекъснато калкулира възможностите. Непрекъснато пред Турция се отварят и се затварят врати. Но Турция умно и интелигентно геополитически калкулира своите шансове. С Турция света ще има проблеми, разбира се. Можем и ние да имаме проблеми с Турция, но това е друг исторически въпрос. А на този етап виждам как една осъзнаваща себе си като суверенна, като самобитна, като свободна страна, изобщо не се смущава, че е член на НАТО, за да се нареди на опашката за влизане в БРИКС. Военните съюзи не пречат. Освен това, военните съюзи подлежат на промяна. Аз, например, съм убеден, но
нямаме време да развивам тази теза. Аз съм убеден, че НАТО е политически фосил, политическа рептилия. НАТО е организация от епохата на Студената война, организация, която трябваше да бъде разпусната заедно с разпускането на Варшавския договор. Те до тогава имаха историческо оправдание, историческо обоснование. Ние пазим свободния свят в терминологията на Атлантическия съвет от руския тоталитаризъм. Руският тоталитаризъм умря. Варшавския договор, който беше равен по сила и възможности с НАТО, в някои отношения го надвишаваше дори, беше разпуснат за една вечер. Тогава умната историческа постъпка щеше да бъде да разпуснат НАТО. Но тогава влезе в сила американската логика, според която това е логиката на покера, любимия спорт на американския мъжкар. Победителя получава всичко. Няма вие да ни кажете, вие загубихте войната. И трябваше да минат доста години да се стигне до 2007 година, за да стане някой си Путин в Мюнхен и да обясни, че да, ние загубихме войната, но ние я водихме срещу себе си. Ние загубихме войната срещу себе си, а сега вече сме я спечелили. Русия вече не е на колене. Така че дайте да говорим като равни. Тогава започна скандал, който продължи 2022 година, когато тръгнаха, или 2021 беше, когато дойдоха путинските меморандуми. Предложението към Запада да се направи. Всъщност това предложение и до сега стои на маса. 2021 година. 2021 година, декември, средата на 16 декември, Путин изпрати едно писмо с еднакво съдържание до Съединените щати, което е най-важното място на Запад, до ръководството на НАТО в Европа и до Европейския съюз, за да не се обидат европейците. Предложението беше, че трябва да се разберем по нов начин, по ялтински тип, да се разберем като велики сили, за да видим къде са зоните на контрол и влияние. Това беше идеята на Путин. Да се повтори конференция от ялтинско-потсдамски тип. Вместо да бъде разгледано сериозно предложението, от ръководството на НАТО, кой знае защо, почнаха да се подсмиват и да се шегуват. Янс Столтенберг направо се подиграваше с Путин. Вие пък къде сте тръгнали? Загубили войната, а искате равенство в отношенията. И аз и стойте там, където ви е мястото. При мечките. Работата е там, че през оня декември, след който скоро започна войната в Украйна, Русия вече не беше повалена сила и не беше на колене. Русия тогава се самоосъзнаваше и то обективно като велика сила. Просто руският военно-промишлен комплекс успя да възстанови с много усилия способността на Русия да противостои и на най-сериозните свои противници. Но да не се отклоняваме натам. НАТО вече е заплаха за световния мир. НАТО вече е излишна организация. В НАТО господства натовската военна бюрокрация, която като всяка бюрокрация е опасна. Бюрокрацията е опасна, защото води системата до беля. Тя живее заради себе си със своите собствени интереси. Добре ще бъде за НАТО да се разпусне изобщо и да се види може ли да се съществува без военни съюзи. В това отношение аз съм, моля за изменение, пацифист. Не е много достойна позиция. В наше време сякаш това не е на мода. Не, това не е на мода от времето на Хераклит, с когото аз дълбоко се съгласявам, че войната е майка на всички неща. Но по въпроса за военните съюзи, аз продължавам тихо да шепна, че е по-добре да няма военни съюзи. По-добре е държавите, от които това зависи, да намерят начин да общуват, без да се въоръжават една срещу друга. Може би това е повика на бъдещето. Може би това е сигнал от предстоящето, което още не е дошло. Така или иначе, дълбоко показателно е както позицията на Унгария, изразена от Орбан, така и позицията на Турция, реализирана от Ердоган. Ще има и други. Тъй като БРИКС, който още не е готов, не бива да се заблуждаваме, БРИКС предстои да се изгражда. Там има хиляди подробности, които още не са договорени. Това все още е
идеален модел за добро бъдеще. Но, разбира се, много практически неща са и направени. В БРИКС ще се влиза с други мотиви и с друго очакване за бъдещето. БРИКС ще бъде съюз на свободни икономики, на свободни политически системи, в които суверенитетът ще бъде водеща ценност за всички участници. Аз мисля, че България има нужда точно от това и вярвам, че в рамките на 10 години в България този въпрос ще бъде обсъждан много сериозно. Има ли България място в БРИКС? Да, България има място в БРИКС. И в тази връзка, все пак искам, например, вие да кажа няколкото основни аргумента, които обикновено още сега, превентивно, се излагат срещу подобни опити на България. Първият от тях, разбира се, е силна геополитическа зависимост от съюзите, в които е България. Второ, изтъква се и фактора, разбира се, че едно преориентиране на икономиката би било много трудно и едва ли не видиш ли 35 години сме в преход, а сега ще трябва да правим нов. Ето такива аргументи вече са споменали някои икономисти. И разбира се, трети аргумент, който мисля ще да обърнем, то това е съзнанието на политиците. Дали поради зависимост и дали поради определени нагласи на мисленето или може би, за съжаление, можем да кажем, може в известна степен и национален менталитет на да сега сякаш липсва тази активност, а политическите сили, които го споменават като възможност, все още не можем да си изнесим ясно дали това просто са едни ефектни предизборни ходове или реални намерения. Да, без съмнение, много от тези, които споменават тази идея, търсят ситуационен политически пропаганден ефект. От това не може да се избяга. Аз мисля обаче за сериозно бъдеще, без пропагандни ефекти и без ситуация. Както Ницше би казал, това са несвоевременни размишления, които са несвоевременни за всяка епоха и затова са уместни винаги и навсякъде. Икономическият аргумент, че ние сме силно ангажирани с Обединена Европа, разбира се, е сериозен, но работата е там, че на този етап от общуването с Европейския съюз имат полза главно българската олигархия. Те са няколко десетки човека, които са на входа на финансовите потоци от Европа към България. Средната класа на България, умиращата българска средна класа, ще се почувства по-свободна и с повече възможности в един широк съюз, в който влизат държави от рода на, като вземете от Индия до Египет, от Китай до Емиратите и Русия, разбира се. Другото е просто инерция на времето и американско чинопочитание и лакейство. Аз няма да се изненадам, ако се намери американски теоретик. Те имат интересни, блестящи теоретици в Съединените щати. Разбира се, кой им обръща внимание на тях, но те имат чудесни мислители. В Америка не е прието да се уважават големите мислители. Те имат други мотиви. Там те харесват Тръмп. Великолепният философ от еди къде си, еди кой си, не им прави впечатление. Но в Америка има умни хора, много умни хора, които също могат да докажат тази необходимост. Те биха доказали, че Америка има нужда, оставяйки си център на един от 5 регионални блока, да има отношения с БРИКС. Здрави, икономически ефективни отношения с БРИКС. Тъй като БРИКС това е света, това е новия свят, към който ние се движим също. Разбира се, както вървят нещата, в един момент в България ще бъде забранено да се говори за БРИКС, което означава, че идеята е пълноценна и добре се развива. Забраняват се само опасните неща. И в България има една прослойка от хора. Аз ги познавам, вие ги познавате, това са много известни хора. Това са българските европейци. Хора, за които пиенето на кафе на Монмартър е ритуален жест, който оправдава живота ми. Аз познавам такива хора. Да, повечето от тях не знаят френски и кафето ни им е много важно. Важен е ритуала. Да седнеш на Монмартър, прочутия хълм в центъра на Париж, и там демонстративно да пиеш кафе, за да бъде ясно на всички. Виждате ли,
Аз съм европеец. В Украйна по време на Майдана влезе в историята една девойка, която държеше плакат. Аз съм момиче. Не искам Русия, искам дантелени бикини. Битката за дантелените бикини почна в Украйна. Аз помня как започна. Тя може да започне и в България, защото в България много хора са готови за дантелени бикини. Не, че не могат да ги намерят и на друго място. Разбира се, но дантелените бикини и цветущата Европа в тях се съединяват в един образ, в една представа. Това са българските европейци, които са се освободили от българската си идентичност. Това са хора, които страдат от българската народна музика. Аз познавам една университетска преподавателка, която страда от българската народна музика, тъй като тя й пречи да се приобщава към европейската култура. Не можеш да обясниш на тези хора, че няма европейска култура. Има френска култура, германска, шведска, испанска, италианска. Там всички да не ги изброяваме. Но обща европейска култура, това е абстракция. Това е с някакво празно, средно аритметично. Българските европейци не знаят добре нито един западен език. Но те са европейци по дефиниция. На тях им пречи българската народна музика. На тях им пречи българския начин на светоусещане. Българския начин на изживяване на своята национална идентичност. С тези европейци не може да се направи нищо. С тези българи, на които народната музика им пречи да се приобщават, вероятно не може да се направи нищо. Могат един път да бъдат помолени да крещят по-тихо, да говорят по-тихо. Но на тях не бива да се пречи да пият кафе в Монмартър. Аз съм твърдо убеден, че точно тези прослойки няма да имат значение при определенето на посоките на развитие на българската цивилизация, култура, икономика и така нататък. Така че винаги ще има европейци. Винаги ще има хора, които желаят да се разходят по Унтер ден Линден или по Шанзелизе. И ще виждат дълбока символика в това, без да познават Германия, без да познават Франция, разбира се. Това са хора, които, за да станат европейци, са изчегъртали от себе си българската си културна и историческа идентичност. Те трябва да бъдат оставени на съдбата си. Нищо не може да им се каже, нищо не може да се направи. И срещу тях не може да се направи нищо, и в тях на полза не може нищо да се направи. Те ще ги има, но те са малцинство. Те са изчезващо културно, шумно, кресливо, но малцинство. Тоест, в такъв случай можем да завършим оптимистично нашия разговор, че възможностите пред България остават, светът е голям, светът е широк, той не се изчерпва само там, където сме сега ситуирани, а в нашите ръце и в нашата воля е това сами да бъдем ковачи на своето бъдеще. Да, българската свобода ще се развива и ще се умножава. И българите ще намерят път в цивилизационния ребус на света, в цивилизационната бъркотия на света. Аз също като вас гледам оптимистично. Благодаря ви за нашия разговор. Благодаря ви и аз.